Здравейте! Това е първия клип от една поредица от клипове, с които си поставям амбициозната задача да представя един курс за обучение за работа на валутните пазари, предназначен за хора, които нямат никакво понятие от това как работи валутния пазар, който се нарича Форекс, и които желаят да се научат да търгуват на него. Курсът ще бъде безплатен, ще бъде структуриран в последователност с начало абсолютна нула, т.е. ще започнем с терминологията и постепенно ще разкриваме как работи пазара и как ние да се справяме на него. Но като начало, като за най-първи клип, искам да направя една демонстрация, как за няколко часа само, буквално за няколко часа, може да се спечели някой друг долар. И това е с показване на сделката за продажба на валутната двойка австралийски долар, американски долар. В 0 часа и 15 минути с нощи аз стартирах една сделка за продажба. Тук само ще кажа, че това става буквално с един клик на мишката, с която сделка допуснах, че ако цената, ето това е нивото, на която откривам сделката, а нивото е входно ниво 0,7420. Нека да направя едно уточнение. Сега само много бегло ще спомена какво представлява тази сделка. В последствие ние ще се връщаме много пъти и към този пример. Ще говорим в детайли по всички теми, които тя засяга. Та ето на тази стойност аз допускам, че цената, тук съм в момента на тази стойност 74,066. Анализа ми показва, че вероятно цената ще се тръгне да се движи нагоре и след това ще тръгне надолу. Затова аз си поставям за таргет, т.е. за цел, когато достигне тази стойност 0,7390, това ще бъде 30 пункта надолу от тази стойност. За мен ще означава печалба, сделката да се изключи автоматично. Тук на тази стойност си поставям стоп ниво, което е 0,7450. Ако цената не изпълни предвиждането ми, а в хода си нагоре продължи да се качва нагоре, достигайки до тази стойност, да ми изключи сделката с съответната загуба. И за печалба виждаме тук, че от 74,20 до 73,90 са 30 пункта или 30 пипа. Това се нарича последния разряд. Разлика от 30 пункта на мен би ми донесла при обем половин лот, би ми донесла $150 печалба. Регулирайки обема си за сделката, това също зависи от нас, ние можем да получим и много по-голяма печалба за този същия брой пунктове и много по-малка. Най-малката бих казал, че би могла да бъде $3, прощавайте, а най-голямата няма ограничение в зависимост от това колко лота, вече цели лота ще се заложат тук. И така, с нощи в 0 часа и 15 минути, 12:15 през нощта на 16, аз си заложих, открих такава сделка, стартирах такава сделка, тя се нарича отложена, т.е. не в момента, където е цената да стартирам сделката, а ако стигне до тази стойност и я стартира. Ето, на следващата графика ще покажа. Нека само уточня, че тук сме на 4-часова графика, защото анализа си направих на тази графика. Ето, на дневната графика
виждаме в 5 часа и 20 минути сутринта, че цената вече приближава буквално с 2-3 пипа до заложения ми таргет, до заложената ми цел. И както върви, вероятно ще пресече, с което ще нулира сделката ми и аз ще изляза с печалба. Затова аз направих тук снимка в този момент, точно преди да се изключи сделката в 5:20. Но ето как изглежда вече в 5:25 картината на тази графика, пак на 4-часовата графика. А това е графиката, на която направихме анализа. И ето ги са поставени двете. Ето тук може да се види как цената в първите 4 часа е стигнала до тук, върнала се е малко. След това от тази стойност, на която е затворила, продължила е нагоре, но виждаме, че не е стигнала до стоп нивото ми, върнала се е надолу. Тоест при това движение нагоре, тя е задействала входа ми. Тази цена, след това се е върнала надолу и ето в 5:25 тя достига таргета ми, който е 73,90. Т.е. за тези, грубо казано, 5 часа съм реализирал една печалба в размер на $150. Пак казвам, че ако тук бях заложил цял лот, печалбата ми щеше да бъде $300, защото в този случай всеки един пункт би означавал $10. С половин лот всеки един пункт от тези или пип, казано професионално, за мен има стойност на $5, т.е. имам 30 пункта от входа до таргета по 5 с $150. Разбира се, тук можех да сложа по-малко. Начинаещите трейдери обикновено започват с 0,01 лот, което при тази стойност на печалба от 30 пипа би означавало $3. Както виждате, в началото на кариерата си начинаещите трейдери могат да работят с по-малки суми, докато добият увереност. Разбира се, преди това те могат да работят с виртуални суми, т.е. позволено е да се работи само на ушким с учебна цел, докато човек добие увереност, започне да работи с по няколко долара за сделка. След това, в зависимост от много други неща, може да вдигне нивото си. С това завършвам този пример. Той беше само демонстрационен. Пак да кажа, в хода на обучението вие постепенно ще напредвате, ще започнете и да търгувате в демо вариант. Ще имате въпроси, ще отговарям на въпросите ви. За сега ви желая всичко добро и до следващия клип.